Здравейте, знаменити войни на Смайър Кинг! Аз съм лидерът на племето Уенха и водач на нашата малка общност. Днеска, както виждате, ще подсъкаме малко Overwatch с вас и по молба на един от моите могъщи фенове. Днеска ще играем с не кой да е, именно с Roadhog. Това бойно прасе. Нека само зареди. Roadhog е един абсолютен психиар. Може да се познае по татуировката му. Виждате прасенце на шкембето до пъпа. Смата му маска прилича на Зурла. Има кука. Пръстени, защото е слагър. Шипове. Това му е веришката за куката всъщност. С която мята и може да хваща и да придърпва врагове. Виждате, това му е помпата. Супер як кустомизиран кълъв. Много ме кефи. И... нека ви разкажем малко за този пич. Той има много яки voice lines. Candy from a baby също е яка. Say bacon. Say bacon one more time. Life is pain. So is death. Ех, какъв е готин. Така, нека видим малко неговите статистики. Видим какво може да прави този пич. Значи, това му е оръжието, супер силно е. Close range е убийствен. А medium range, това му е второстепенната способност. Също доста гаден. Доста гаден, наистина. Special ability-то си го убива. Стабилничко е. Куката, за която ви говорих, тя ми може би любимата способност на прасето, защото може да придърпва бастион, който се е закрепил като оръжие. Може да придърпва всичко общо взето. И на един хедшот. Като ги придърпа и много лесно се прави веднага хедшот и ги убива на място. А това му е с E Special Ability-то, може да се хилва, което е супер полезно. Засмуква газ. 300 му дава, което е половината от живота му горе-долу. Така че наистина супер як герой. Нека малко скинчета да видим какви има. Тук са различни цветове, зелените са обикновени, след това идват епичните, които са доста по-различни, и най-накрая са легендарните. Тук е като някой островитянин. Като индианец от племето Тоа. Тоа, всъщност. Това е яко, като акула Мако. И... това може би най-готиният скин. Но, честно казано, мен оригиналният скин си ме кефи повече, като диво прасе. Показахме ви го. Това му е оръжието. И куката. Хог. Прасето. Добре. Сега мисля, че видяхме достатъчно от него. Време е малко да подсъкаме. И да видим дали сме наистина стабилни играчи с този пич. Може да видите сами. Сега! Да видим как ще се справим. Ники Черно може да поздравиш публиката си. Готов. Ники Черно тук ли е? Ники Черно. Знам. Мърш. Я? Так, какво прави всъщност? Пиш, че е тук уж. Чил туанел, търет, телепортър, бомбо. Окей. Няше, не, тая е готи за так. Здравейте, Майнкрафт, трябва да сте кичено и тук при мен е Смага Кинг. Здравейте. И... ето какво е правил? Никича 2.
Здравейте. Те бе представя на публиката край. Сега играем Overwatch. Има още някой тук с нас. О, Марио ли е? Да. Но той май не е в разговора. Те атакуваме. Прощи играта. Аз мисля един рипър да направя. Аз съм с дебеличкия. Аз съм с това, ще мога да играя. Най-накрая се... Ако с моята мишка и подложка успея да го науча, ще мога да го играя при всяки положение. Време е да направим куки и чукове. Ники, кой ще си? Аз съм Зерипа. Най-накрая се тия изпити, имаме възможност малко да се отдадем на контент креатинга. Ники, ще можеш да разкажеш на публика да си за играта. За играта? Ами, аз съм 90% сигурен, че много голяма част от тях вече са играли. Все пак това е една от игрите, много нашумели напоследък. Затова реших да направя и едно клипче да видя всъщност дали би ви допаднало да разцикваме Overwatch Arena, като скоро ще почнем ранкет игри. Как ще кажеш Overwatch Arena, брат? Shame on you. Shame. Ще съберем, че има души да цикаме задно между другото. За напред. Но май лятото няма да има възможност да снимам Overwatch, да? Но като се върна, добре. Ще носиш някакъв лаптоп там или? Да. Лаптоп, че ще... Ма, няма да е достатъчно мощно, за да подкара Overwatch, мисля, че. Е, Heroes? Да, Heroes може така. Съм негоистичен, само себе си. Ооо! Това не сте го видяли. Кукута, видяхте ли какво прави? Да, бе, може. Е, тук в льо. Добре, тук в льо имат на симетър търт. Ооо! Ще репортирам отзад. 2 кила вече с дебелото момче. А има някакво супер тънко дръвче, което ми изяде 3 стрели, брат. Ето това е някакво 3 см диаметър, разбираш. Нелеп. Добре. Аз ще загрявам пръти грания да документирам в брат смажди. Нещо се... Аз документирам, защото съм зъл и ме убих. Може да има мачка на ваци. Много ме кефи дебелото момче. В момента ще ги притиснем във врата. Давай ти малко. Между другото, като захладне днеска, може ако искаш да го направим картинга. Не бе, шегувах се. Аз викам за утре да го оставим. Добре. Тази база е наша. Ние просто я вземаме. Вижте, това нещо пуца отгоре, хално сега ще му пръсна кратумата. Готово. Easy game, easy life. Хванах Генджи брато, докато си беше в ултимейта, обаче не го спря. аз го хвала и в главата. Точно. Видя ли го това? Чакай, че сме едно. Оле, това чарджва супер целеустремено на 5 см от него застреля в главата. Много е мазен. Генджи! Ааа, един деблак ме разпуца. Ханзо, факт! Байта драгън. Това е много би го убих с тая разузнавателната стреличка. Много е мазна, брато. Изключително съм мазан, не съм горд себе си. Аз мисля, че спа назад. Ма това е едно генджи ти блоква куката, бе. Няма да пускаш гадни си рокет бараж, време си и стреля мултимейта в главите. Абе, Ханзо прави 5 player kill, бе. Дето стои отзад гъта.
Айде да натисни. Вижте ли? Еп. Да. Много добър ултимейт прави. Да. Ай, тук ги пушваме стабилно. С изключение на този момент, в който ни убиха. Убих двама. Браво, е. Трима. Имам, погинах. О, златен елиминейшн медал имам. Пускам различни местата, но тъп. Аз съм за тебе, Ханзо. Изключително свиреп с Майя Кинг. Що да ги разпуцваме. Между другото, прибутваме си го, нали? Прибутваме. От 10 елиминейшнс, между другото. Ник, че после си го прожда балака, бе. Не съм играл. Не те ли кефи? Кефи ме. Приятен определено. Знаме те кефи, бе. Той е такова пухъв и очарователен. Няма го, бе. Убих Генджи пулта му. Ей, Рипър че мазно. Дай му на Смайл Кинг да влезе във врата ти. Искате ли заедно да влезем, да се изчакаме? Гърв някакъв супер странни места. Айде да пушваме. Аз бях сам. Аре ще ви изчакам. Аз бутам и се усещам, съм сам. Те имам ултимейт. Може да ги съберете на едно място, ще ги изнеса. Може да приключи го. Браво. 90% ултимейт имам. Ако ги утнем задно, ще ги привършим. Айде. Убих Ханзо. Браво. Дайте да влизаме. Дръско. Давай. И докато се телепортирам, то ме премазва. Успяхме обаче, нали? Ммм. Yes, бе. Огонь по готовности. Добре, още малко. Give it to the payload, bush. Айде, рускиня. Тук малко ги убих, а? Ммм? Да, малко ги убих тук. Пушваме много стабилно.
Аз се вози отгоре на влакче. Е, то ме прегази. Гепи го пише. This is my course. Jam! Кво е Jam? И какво ми ще казвам? Ten. Имам ултимейт. Бичам за мачка, бе. Easy. Yes, бе, бритле! Achievement unlocked. Страхотен мач! Някакво интересен achievement ми даде. Centenary. Я видим Анзо. А то ме разбиваше и мене и май всички ни мачкаше. Виж много добър. Как пръцка. Вижте как ни мачка. Виж кой го елиминирал. Кой? Линен. Кой не? Ти ли? Да. Браво, бе! Никой от нас нищо не даде. Добре, фенове, благодаря ви за това клипче. Много се радвам, че го видяхте. Искам ми се да изкажете мнението си с коментар, с лайк или както вие прецените. Надявам се наистина, че ви е харесало и ви пожелавам да прекарате един страхотен ден. Борете се за справедливостта, бъдете добри хора и вярвайте винаги в целите си, защото вярата е горивото, което ви е нужно, за да постигнете всичко. Чао, чао!